Добрите неща, които задържат хората вън от рая. Дейвид Улкерсън, 9 септември 1996 година. Вярвате или не, но много добри хора, които са въвлечени във вършене на чудесни неща, няма да стигнат до рая. Но по-лошото е, че мнозина, които считат себе си за християни и които са убедени, че отиват към рая, ще бъдат оставени отвън, макар и да не са отдадени на явен грях или някакви неприлични неща. Християните, за които говоря, не употребяват наркотици или алкохол. Те не играят хазарт, не се отдават на порнография или сексуална извратеност. Те не се числят към нечестивите и долните. Всъщност, вие ще откриете мнозина от тяхна църква в неделя сутрин. И те прекарват голяма част от свободното си време с приятели и с семейството си, радвайки се на добри и правилни неща. Те са семейни хора, с семейни ценности. След като казах това, аз искам да направя едно още по-дръзко изявление, което може да обиди някой. Но аз го казвам с любяща загриженост за тези от църквата на Исус Христос, които не могат да видят, че отиват към гибел. Някои може би са в опасност да загубят собствената си душа, макар и да седят в църквата абсолютно убедени, че са по пътя към рая. Всичко това може да ви звучи абсурдно, но аз искам да ви го докажа от Светото Писание. Ако сте решили да се вслушате в някое послание, което Святия Дух ви говори, нека то да бъде това. Ето какво имам предвид. Някои вярващи ще бъдат оставени вън от рая, не заради лошите дела, които са правили, но защото са станали толкова погълнати от вършене на добри и законни неща, че са пренебрегнали нещата, които наистина имат значение. Вечните неща. Тяхната ревност за добри неща е изместила настрани Божиите неща. Такива хора са станали толкова завладяни от тук и сега, че буквално нямат време за дълбоките неща на духовния живот. Те се потапят, изграждайки своя бизнес, напредвайки в кариерата си, осигурявайки средства за семейството си, но техния фокус е станал напълно разместен. Библията казва: «Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда, и всичко с това ще ви се прибави». Четем в Евангелието от Матей 6 глава. Това са собствените думи на Исус Христос и те не са предложение, а заповед. Тук Исус има предвид точно това, което казва, обещавайки: «Ако първо търсите Господа, Той ще се погрижи за всички неща, за които се мъчите – кариера, бизнес, дом, семейство, но вие трябва да го направите ваш първостепенен фокус». Апостол Павел добавя: «Мислете за горното, а не за земното, защото умряхте и живота ви е скрит с Христа в Бога». Четем в Колосяни 3 глава. Отново това не е предложение, а заповед. Гръцкото значение е «поставям своя фокус или интереси върху горното». С други думи, настрой фокуса си като желязо, като бетон върху Божиите неща. Направи го неподвижен, неподатлив. Моля ви да разберете, Бог никога не е изисквал всички ние да продадем своите къщи, земя или имущество. Той никога не е казвал, че трябва да напуснем работните си места и да станем монаси, отдавайки се изцяло на размишления и изучаване на Библията. Да, Исус наистина каза това, но само на един човек, защото богатството на този човек беше станало негов идол. Бог не казва това на всекиго. Някои хора са ми казвали: «Бог ми каза да изоставя моя брачен партньор и децата си, за да вляза в служение». Аз поглеждам такива хора право в очите и казвам: «Бог не ти е казал това. Това е бил или твоя ум, или дяволът. Господ няма нищо общо с разтрогване на бракове. Бог никога няма да ви накара да направите нещо такова. Той наистина настоява да бъде центърът на вашия живот, около който всичко останало да се върти. Той изисква неговите интереси, неговата църква, неговите неща да вземат приоритет. Бог трябва да бъде в центъра. Най-голямата обида, която един християнин може да причини на Господ, е да го постави на второ място. Това е оскърбление. Ти може би си мислиш, че не си виновен за такава обида към него, но как подреждаш по важност своето време? Например, колко пъти си пропускал църква заради служебен ангажимент?
В тези случаи не твоите клиенти са били карани да чакат, а си накарал Бог да чака. Те са били поставени първи над Божиите интереси. Аз разбирам, че може да пропуснете богослужение, ако имате работа, която изисква това. Например, ако сте медицинска сестра или пък ако сте нощен работник. Аз говоря не за такива хора, а за хора, които наистина имат избор, които ръководят собствена компания и които избират да правят бизнес, вместо да отидат в Божия дом. Библията ни предупреждава. Като не преставаме да се събираме заедно, както имат някои обичай да престават, а да се увещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. Четем в посланието до евреите, 10 глава. Това е още една заповед от Господа. И все пак, кой е приоритетът във вашия живот? Кой е чакащият? Вашият бизнес или Господ? Ако не се вслушаме в тези заповеди, ние ще се изправим пред ужасни последици. Наистина, никога не съм знаел, че Исус е дал толкова много предупреждения по този въпрос. В частност, искам да изложа три пасажа. Ето първият. Чуйте какво казва Исус за дните на Ной и Лот. И както стана в Ноевите дни, така ще бъде и в дните на човешкия син. Ядяха, пиеха, жениха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега и дойде потопът и ги погуби всички. Така също, както стана в Лотовите дни. Ядяха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха и градяха. А в деня, когато Лот излезе от Содом, огън и сяра наваляха от небето и погубиха всички. Подобно на това ще бъде и в деня, когато човешкият син ще се яви. Погледнете отново списъка, който ни дава Исус, и вижте нещата, които хората правеха по онова време. Ние знаем, че имаше насилие, каквото света никога не е виждал, заедно с брутална неморалност като содомия и хомосексуализъм. Но тук Исус не говори за нито едно от тези неща, нито пък се спира на алкохолизма или извратеността. Вместо това внимателно забележете какво казва Той за онова, което хората са правили преди да падне осъждението. Ядене, пиене, при все това Той не споменава пиянство. Женене, сгодяване, купуване, продаване, съдене, строене. Няма един грях в този списък. Това са все добри законни неща. Всъщност, всяко нещо, което Исус изброява тук, е препоръчено от Божието Слово за тези, които са верни, семейни хора и служители на Господа. Да вземем, например, женитбата. Апостол Павел казва: «Ако се ожениш, не се грешаваш». Четем в 1 Коринтяни 7 глава. На друго място писанието казва: «Женитбата нека бъде на почет». Четем в посланието до евреите, 13 глава. В допълнение, Притчи 31 глава ни казва за добродетелната жена. Разглежда нива и я купува. От плода на ръцете си съди лозе. От времето на Исус Навиев, когато Израел се засели в обещаната земя, Бог беше накарал хората да съдят ниви и да строят сгради за Негова слава. Няма абсолютно нищо нередно в такива дейности. Защо тогава Исус се спря само на добрите, законни неща, които хората вършиха точно преди осъждението? Така е, защото Той ни казва нещо много съществено. Той ни предупреждава за нашето пълно невнимание към Неговото Слово поради това, че сме станали изцяло погълнати от нашите собствени интереси. Помислете за това. Библията никога не споменава и дума за това. Но и да е бил подиграван, насилван или гонен през тези 120 години, докато е строял ковчега. Явно неговата работа и проповядване никога не са били прекъсвани. Бог ни казва: да, имаше насилие и корупция по онова време, но огромното мнозинство от хора бяха станали толкова завладяни и погълнати от правене на добри и законни неща, че нямаха време да помислят върху Ноевите предупреждения. Всеки беше зает с разни неща – да се ожени, да излезе и да хапне, да се забере с приятелите си и да прекара чудесно, но нямаше време да слуша. Ноевото проповядване се губеше в една огромна суетня от работа. Това е много точна картина на американския начин на живот. Аз мога да пиша книги и да проповядвам послания за идващия сърт, но само един малък остатък от вярващи се вслушва и внимава на думите ми.
Мнозинството християни не ги е грижа. Защо? Защото са погълнати от собствените си планове за женитба, деца, дом, работа и кариера. Те нямат време да слушат послания за идването на Господа. Подобно на това ще бъде и в деня, когато човешкия син ще се яви. Четем в 17 глава от Евангелието на Лука. Исус ни предупреждава. Последното поколение ще бъде абсолютно същото. Те ще бъдат толкова заети, толкова отдадени на собствените си интереси, че ще загърбят всички мои интереси. Така е било от векове. Много хора са убедени, че са по пътя към рая. Но седмица след седмица те пренебрегват Божия дом, Божието слово, молитвата, поклонението. При все това те не считат поведението си за грешно. Защо тогава, казват людите ми, не ще дойдем вече при тебе? Людите ми забравяха мене през безбройните дни, а при все това ти казваш, невинна съм. Четем в Еремия 2 глава. Такива хора може би вършат добри и законни неща, но за тях Господ не е първи. Той не е центърът на живота им. Ако беше Той, те нямаше да го изместят на страна. Те щяха да намерят време да бъдат с Него. Пророк Еремия порица хората, защото се скитаха. Защо се луташ толкова много, за да промениш пътя си? Ще се посрамиш и от Египет, както се посрами от Асирия. Всеки се суетеше наоколо, вършейки добри неща, занимавайки се с законни дела, дори религиозни неща. Но те пренебрегваха Бога. Те нямаха време да търсят Господа, нямаха време да седнат в нозете Му и да се учат. Същото нещо се случва днес и с цялото Христово тяло. Хората могат да бъдат толкова заети, тичайки насам-натам за Божията работа, че да нямат време да го търсят. Твърде много са онези, които не могат да седнат и да се вслушат в Неговото Слово, защото постоянно се лутат. Подобно на това ще бъде. Защо Исус, говорейки за своето завръщане, не каза нищо за степента на престъпност? Защо не спомена за сегашната неморалност? Той не каза нищо за наркоепидемията, за претъпканите ни затвори, за греха на аборта. Не, той каза само. Както стана в отнези дни, хората ще купуват, ще продават, ще ядат, ще се женят, ще бъдат преангажирани с добри неща. И те ще бъдат толкова заети, че ще пренебрегнат собствените си души. Пред очите ми са лицата на много хора, които вече не посещават Times Square Church. През октомври нашата църква ще празнува своята 9-та година от основаването си. Първите ни 3 години бяха изпълнени с огромно вълнение. Много млади професионалисти и бизнесмени идваха на службите ни, прекрасни, успяващи мъже и жени, които бяха запалени за Господа. Те свидетелстваха, че са страдали от духовен глад и че Times Square Church ги е спасила от духовна смърт. Тези хора бяха винаги там, щом вратите на църквата се отваряха. Те взимаха от дома си записи на нашите служби, слушаха ги отново и отново, докато проповедите попиеха в тях. Също така те печелиха души. Когато и да ме видяха на улицата, те се спираха и ме прегръщаха, хваляйки се пред непознати. Това е моя пастир. Трябва да дойдете и да го чуете как проповядва. Когато и да отидех в офисите им и се представях на секретарката, винаги бях третиран като важна личност. Веднага чувах, влизайте направо, пасторе. Когато влизах, те оставяха всичко, прегръщаха ми и казваха, о, пасторе, в неделя беше чудесно. Когато си отидох в къщи, не можах да заспя. Духът на Господа беше върху мен през цялата нощ. Днес аз вече не виждам в църквата много от техните лица. Малко по малко ги виждам как отстъпват, връщайки се отново към материализма. Сега те са изцяло погълнати от своята работа, от своята кариера или от своя бизнес. Мнозина от тях посещават църкви, които провеждат едночасови служби само в неделя с малки 20-минутни проповеди, в които няма никакво изобличение. Когато видя тези мили хора на улицата, те вече се преструват, че не ме виждат. Някои дори се обръщат и тръгват в друга посока. Тяхното отхвърляне ме наранява много. Но колко повече е наранен Бог поради тяхното отхвърляне спрямо Него? Как се чувства Той заради това, че е презрян от тези, които някога ходеха, говореха и плачеха с Него? Преди това същите тези хора му казваха, Господи, Ти спаси живота ми от безбожния ад. Никога няма да Те забравя.
но сега те не отделят за него и един ден. Отбягвате ли Исус? Вие можете да казвате, аз трябва да си изкарвам хляба. Господ разбира. Но не е така. Той никога няма да разбере, нито пък ще приеме, да го поставяме втори след който или каквото и да е. И глава на тялото, т.е. на църквата е Той, Христос, който е началникът, първороден от мъртвите, за да има първенство във всичко, четем в Колосяни 1 глава. Гръцката дума за първенство тук означава първо място. Исус трябва да има приоритет. Да преминем към втория пасаж. Помислете за човека, който даде голямо празненство, но чието поканени гости до един го отхвърлиха. Четем в Лука 14 глава. Тази притча е важна, защото Исус е човекът, който дава голямата вечеря. Вечерята, за която се говори тук, е благовестието, а приготвената маса е кръста. И поканата на Исус е за всеки. Дойдете при мене всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Четем в Матей 11 глава. Казано просто, нашият Господ ни кани към интимност с Него. Ние сме умолявани да дойдем в Неговото присъствие, за да вечеряме с Него, да го опознаем, да се радваме на Неговата компания. Той ни казва, елате и ще намерите маса, приготвена за вас. Всички неща са вече готови. Вие ще намерите пълно удовлетворение в мен. Действително, Исус вече е постигнал всичко необходимо, за да ни даде пълно удовлетворение в този живот. Всичкият ни глад, всичко свързано със святост и благочестие, е обединено в Него. Неговата божествена сила ни е подарила всичко, що е потребно за живота и за благочестието чрез познаването на Този, който ни е призовал чрез своята слава и сила. Четем във 2 Петрово 1 глава. Масата е сложена. Вечерята е готова. Но притчата ни казва, че когато дойде часът за вечерята и когато масата беше готова, никой не се появи. Когато слугите погледнаха към пътя, никой не се задаваше. Господарят се беше надявал, че неговите поканени гости ще отставят всичко, за да дойдат рано, очаквайки с голяма радост предстоящото общение. Но никой не дойде. Аз ви питам, как бихте се чувствали, ако сте сготвили прекрасно ядене? Поканили сте гости, които са казали, че ще дойдат, но когато всичко е сложено и готово на масата, нито един не се появява. Не бихте ли приели това като пълно отхвърляне, означаващо, че вашите гости не се интересуват от вас? Този господар реши да изпрати слуги, за да напомнят на поканените му гости, че всичко е вече готово. Това беше един последен зов. Вечерята е готова. Защо не идвате? Но писанието казва, а те всички почнаха единодушно да се извиняват. Първият поканен гост се извини, защото беше погълнат от сделка с недвижим имот. Купих си нива и трябва да изляза и да я видя. Моля ти се, извини ме. Този човек вероятно е бил търговец на земи, който беше купил земя без да я види. Или може би просто е искал парцел, върху който да построи къща за семейството си. Не е грях да се търгува с земя, нито пък е грях да се строи къща. И двете са добри и законни неща. В края на краищата, точно преди осъждението да падне върху Юда, Илия купи парче земя поради откровението, което беше получил. Но тук не става въпрос за купуване на земя. Тук става въпрос за това, че този човек имаше погрешен фокус. Той беше фокусиран върху собствените си интереси, върху своя бизнес или интересите на своето семейство и остави на страна поканата за интимност с господаря. Той каза, «Ще се погрижа за това по-късно. Първо ще се погрижа за своите интереси». Но истината беше, че онази земя нямаше да избяга. Той можеше да я види на следващия ден. Вторият поканен гост търгуваше с добитък. Той каза на слугата, купих си 5 чифта волове и отивам да ги опитам. Моля ти се, извини ме. Този човек може би е бил в бизнеса с добитък. Явно той беше видял 10 вола преди да ги купи и тогава те вероятно са изглеждали добре. Но сега той трябваше да ги изпробва, за да види дали беше направил добра сделка. Няма грях в това, което този човек искаше да направи.
да изпробваш своите волове беззаконно и дори разумно нещо. Авраам и Йов несъмнено са правили същото безброй много пъти, бидейки богати с добитък. Този човек правеше само това, което и Божието Слово препоръчваше на всеки трудолюбив снабдител и стопанин. Но отново не за това ставаше въпрос. Къде беше грехът на този човек? Той действаше така, сякаш отиването в обора беше по-важно от отиването в Божия дом. Тези волове биха могли да бъдат пробвани на следващия ден, но той не ги накара да чакат. Вместо това той накара господаря да чака. Последният поканен гост каза: «Ожених се и за това не мога да дойда». Нищо не би могло да бъде по-законно от това да се ожениш. Библията ни казва, че човек, който е намерил съпруга, намерил е добро. Но още веднъж въпросът не е в женитбата. Този човек сгреши в това, че постави семейството си на първо място. Господ казва: «Посвещението на семейството е добро на своето време и на своето място, но не когато то заема моето място». Този човек би могъл да доведе своята съпруга на вечерята. Това би било един добър начин за започване на техния брак. Той би могъл да каже: «Скъпа, Господ винаги е бил пръв в моя живот. Нищо не би могло да заеме неговото място. Когато и да са отворени вратите му за мен, аз винаги отивам, за да имам интимност с него. Неговите интереси заемат първо място в живота ми. Сега аз искам моите ценности да бъдат и твои ценности. Затова нека да направим неговите интереси наш приоритет». Грехът на поставяне на семейството пред Господа е един от най-спъващите грехове в църквата днес. Аз познавам домакини, които с мъка идват на църква в неделя сутрин, а колко повече през останалите дни. Но те имат много време през седмицата, за да се лутат. Те постоянно са в движение, вършейки специални неща за децата си. Те намират време за класове по танци, за уроци по музика, за занимания в училище, за партита, за пикници, за спорт или пък за пазаруване. И списъкът продължава и продължава. Но те отделят малко време за Господните неща. Посланието, което носите: «Моите деца са на първо място». Казвам ви, ако пренебрегнете Божиите интереси и поставяте децата си на първо място, вие ще ги провалите. Точно това се случи с Езекия и Манасия. Господ даде на Езекия 15 допълнителни години живот. Години, които той трябваше да прекара по лице пред Бога, донасейки обновление на Израел. Вместо това, Езекия пропиля тези години, играейки си с играчки за възрастни, колекционирайки скъпоценни камъни и добитък и строейки здания. Синът, който той отгледа през тези години, Манасия, наблюдаваше как баща му поставяше забавленията и семейството на първо място. Резултатът? Манасия стана един от най-нечестивите царе в историята на Израел. Какъв беше грехът на тримата в тази притч? Той бе в това, че земята, воловете и интересите на семейството изместиха на страна призива за интимност и общение с Господаря. Не ме разбирайте погрешно. Нещата, които те вършеха, бяха все добри и абсолютно законни, но те станаха греховни, непростими, когато ограбиха времето и почитта на тези хора към Господаря. Позволете ми да направя още едно важно изявление. Вие не обичате истински Исус, ако не защитавате вашето време с Него. Трябва да стигнете до там, че да считате всичко за пречка, ако то ви ограбва от скъпоценното време, прекарано в присъствието на Исус. Когато отложите срещата си с Него или дадете предимство на нещо друго, това може лесно да се превърне в навик. И накрая вие, както каза пророк Еремия, ще го пренебрегвате през безбройни дни. Какво се случва, когато един господар е пренебрегнат? Той става гневен. Господарят в тази притча казва: «Защото ви казвам, че никой от поканените няма да вкуси от вечерята ми», четем в Лука 14 глава. С други думи: «Добре, господа, вие ми показахте, че всички сте твърде заети за мен. Вие поставихте своята работа, своите семейства, своята земя и своя добитък преди мен. Вие не искате да вечеряте с мен и не искате да ме опознаете.
Сега аз ви казвам, вие никога няма да ме познавате. Вие никога няма да влезете през портите ми. По същият начин много ще дойдат при Исус, казвайки: Господи, ние сторихме всички дела в Твое име, изгонвахме бесове, изцерявахме болни, всичко за Твоя слава. Но Той ще отговори: Всички тези дела са хубави, но аз никога не съм ви познавал. Вие бяхте твърде заети, за да имате интимност с мен. Вие никога не оставихте всичко на страна, за да стоите в моето присъствие. Сега всички ваши суетни дела се оказва, че са били напразно. Махнете се от мене, странници. И да чуеме третия пасаж. Накрая голямото мнозинство, което трябваше да е на сватбеното тържество, ще бъде оставено вън. Исус ни дава една силна притча в Матея 25 глава, притчата за 10-те девици. Сигурно я знаете добре. Само 5 от девиците бяха пълни с масло светилници, когато младоженецът дойде за тях. Другите 5 бяха оставени вън, не бяха допуснати до сватбата, защото бяха отишли да търсят масло, когато пристигна младоженецът. Тъй като 10-те девици в тази притча представляват църквата, означава ли това, че само половината от всички християни ще влязат на сватбената вечеря? Не знам. Но знам, че е по-добре да се вслушаме в това, което Исус ни казва тук. Аз не се притеснявам от факта, че всичките 10 девици заспаха. Първо, тези, които имаха масло, можеха да спят спокойно, защото имаха достатъчно, за да им стигне до сутринта. Някои твърдят, че маслото е Святия Дух и че 5-те неразумни девици са вървели невнимателно и са изгубили духовното помазание. Второ, маслото не е същината на тази притча, но обикновено ние така се фокусираме върху това, че пропускаме един много важен аспект. Виждате ли, веднага щом 5-те неразумни девици попълниха запасите си от масло, те се върнаха и започнаха да чукат на вратата, казвайки: Господи, Господи, отвори ни! Но какво им каза младоженецът? Той не ги попита къде са били. Той не ги укори, че са нямали масло. Той не спомена за тяхното закъснение. Той не посочи нито едно от тези неща. Не. Той каза много ясно: Истина ви казвам, не ви познавам. Той каза: Аз не ви познавам. И това е същината на притчата. Наскоро след една от нашите служби, една жена и нейната дъщеря се приближиха към мен. Ние се здрависахме и те застанаха мълчаливо, усмихвайки се. След малко попитаха: Не ни ли познавате? Аз поклатих глава отрицателно. Те продължиха: Ние се запознахме с вас преди 15 години на едно събрание в Лос-Анджелис. Вие се молихте за нас, помните ли? Ние сме във вашия кореспондентски списък. Ние обичаме вашите послания и следим вашето служение от години. Как може да не ни познавате? Не бях ги виждал от 15 години. Аз казах: Съжалявам, госпожо, не ви познавам. Двете жени бяха непознати за мен. Разбира се, Исус познава всички нас. Той е вездесъщ и всезнаещ. Но това не е познаването, за което Той говори в тази притча. Исус казва: Вие никога не сте ме приемали насериозно. Никога не сте ме поставили на първо място. И това не е същността на моята сватба. Вашето сърце не е част от това взаимоотношение. Вие сте ме пренебрегвали. И аз не мога да разпозная вашия дух, вашата обхода. Аз не мога да ви приема като част от моята сватба. Възлюбени, познавате ли Исус както във вашата скришна стаечка, така и в църквата? Говорите ли с Него, когато карате колата си за работа, в метрото, в автобуса? Когато църковните врати се отварят, вие там ли сте, възможно най-често? Когато дойде последния ден, Исус ще ви познава ли? Една нощна разходка по улиците на Нью-Йорк може да бъде сърцесъкрушително преживяване. Преди няколко седмици отидах на 2 пресечки от нашия блок, за да си взема вестник от близкия павилион. Когато излязах на 49-та улица, аз видях една тъжна, бездомна жена, стояща на площадката пред нечия врата. Тя не беше на повече от 50, но изглеждаше сякаш беше на 80. Тя се втренчи в мен с гладен, отчаян поглед, сякаш искаше да каже: Това е всичко, което ми е предложил живота. Сърцето ми се сви. Помислих си натъжен: Та тя е нечия майка.
Завивайки по 8-о авеню, видях един разрошен младеж. Той беше опоен от наркотики, минавайки край мен, си мънкаше някакви неразбираеми безсмислици. Помислих си, в този живот той живее в ад и когато умре, вероятно ще прекара вечността в огнения ад. Това ми изглеждаше толкова трагично. Някой да живее в ад тук и после да умре и да отиде в ада. Чувствах се толкова тъжен и безпомощен. След като си купих вестника, обърнах се и видях една жалка млада проститутка, която отминаваше. Имаше празнота в очите й. Тялото й беше слабо и болно, но тя все още се опитваше да го продава, за да може да си купи още една доза наркотик. Чудех се, дали тя някога е знаела какво е нормален живот. Върнах се обратно в апартамента си натъжен. Седнах на стола си, вторачих се в пространството и започнах да плача. О, Боже, този град не е ли достатъчно голям ад? Няма ли да съжалиш тези бедни хора, когато застанат пред теб? Никой от тях не е чувал проповедите, които нашите хора в Times Square Church слушат. Те не познават общението със светиите. Те не са били докосвани от Святия Дух. Те нямат умствените способности да следят за Твоето завръщане. О, Господи! Понякога си мисля, че ще бъдеш по-милостив към тези нещастници, отколкото към всички светии, които са чували стотици проповеди, но продължават да те отхвърлят. Наистина, Исус каза, че по-леко ще бъде наказанието на Содомската и Гоморската земя в съдния ден, отколкото на тези, които някога са опитали добрите Божии дела. Аз говоря за хора, които са познавали силата на Святия Дух, които някога са дали обет да обичат и служат на Исус до смърт, но които са се обърнали към сребролюбието, материализма и собствените си интереси. Кажете ми, как ще внимавате за идването на Исус, ако цялото ви внимание е погълнато от добрите неща на този свят? Ако Исус не е зеницата на окото ви, ако не сте фокусирани в Него, в Неговата църква, в Неговото Слово, в Неговите интереси, вие не можете да бъдете Негови ученици. По-добре би било за вас да бяхте едни нещастници, отколкото такива лицемери. Казвам го отново с любов. Мнозина от вас, които четете това послание, няма да влезете в рая, освен ако не направите посвещение днес. Господи, от този момент нататък аз се посвещавам, че Ти ще бъдеш центърът на моя живот. Всичко друго ще оставя на второ место. Ти си всичко за мен, Исусе. И аз знам, че ако не е така, всичко друго ще бъде напразно.